Господин Ганев, с цялото ми уважение към Вас, защото Ви познавам още като главен асистент, докато аз бях студент в Стопанския факултет, в случая не става дума за три отделни теми, а става дума за три теми, които са свързани. И те са логично свързани. Тук говорим за диверсификацията, мисля, че го разбирате добре, говорим за зависимостите, говорим, разбира се, и за това кога, какви политически решения са взети за изграждането на конкретните проекти, които са описани. Мисля, че не е нужно да споменавам, че и трите описани така наречени проектни компании тук, защото те са такива, са под един и същи патримониум и е много лесно работата да протече и по трите едновременно. Да не говорим, че те имат и логическа, имат и дори времева връзка помежду си. А колкото до вашия проект вчера, мисля, че колегата ми Рамадан Аталай беше много ясен. Когато предложите такъв проект, ние ви окуражаваме да го предложите. Молим ви да не го оставяте пак на нас да го предлагаме, за да не прекаляваме. Вие ще получите подкрепата. Но ако не го свършите, ние ще го предложим. Но искам да ви обърна внимание на още един факт. Като представител на Демократична България, виждам, че сте в залата, ако забелязвате, в нашия проект няма времево ограничение. Ние не искаме период от до, искаме всичко. Цялата хронология и цялата истина. И ви приканвам най-добросъвестно и вие да направите същото. Защото когато истината не е изложена в своята цялост, тогава много лесно се правят манипулации. Благодаря ви предварително. Благодаря, господин Анастасов. Други реплики?